Какво е това, бе? Кеновете ли? Какви сте кенове? Сега ще тестваме дали си познаваш бизнеса, дали мога да познаеш вкусовете елексири. Избери си някой, да видим дали ще ги познаеш. Какво печела? Елексирите. Мерси. Това според мен е горски плод. Добре, това го позна. Имаш още това обаче. 7 часа вечерта, брато. Пак ще работя до 12, заради вас. Манго. Мангото ми е любимо, между другото, защото ми е първият вкус и за мен мангото е най-не сладко, така че не се изненадвайте, ако си поръчате манго и не ви е сладко. Това е нарочно, тъй като колкото плода е дал захар, толкова. Не добавяме захар, подсладители и никакви гадори. Последния ще го пробваш. Освен ако не сте ми направили някой топан. Това си е кивито. Много свежо. Я да видим. Ай, господин оператор, ти няма ли да пиеш и ти нещо? Аз се фокусирах на втора степен. Ай, приятели, измислете ми ново предизвикателство, защото тия моите не могат да измислят нищо. Ай, чао.